Аз съм член на неефективен екип и не мога да приема, че хората, с които работя, ги е грижа за моя успех и щастие. Отказвам да повярвам, че мога да направя промяна. Осъзнавам с изненада, че заедно всички постигаме повече, просто не е истина. Хората работят тук само заради парите. Всеки знае моите приоритети. Моят личен успех е по-важен от успеха на екипа. Усещам, че моите колеги са по-склонни да ми забиват нож в гърба, отколкото да го пазят. Не мисля, че членове на екипа ще кажат само добри неща за мен, когато аз не съм около тях. В бъдеще очаквам, че по-скоро ще получа повече информация по неформален път, отколкото по формалните канали. Не вярвам, че всяко взаимодействие в екипа ни носи доверие, сътрудничество и откровенност. Не и на моето работно място. Негативността ще вземе превес. Уважението ще е минимално. Обвиненията и соченето с пръст, ловенето на вещици ще имат предимство пред поемането на отговорност и доверието. Ще се отразят на резултатите и атмосферата в офиса и ефективността на екипа. Според мен няма никаква надежда за нашия екип и нашата организация, освен ако не се предприемат активни стъпки към промяна. Няма никаква надежда за нашия екип и нашата организация, според мен. Атмосферата в офиса и ефективността на екипа ще се отразят на резултатите и поемането на отговорност и доверието ще имат предимство пред обвиненията и соченето с пръст. Ловенето на вещици ще е минимално. Уважението ще вземе превес. Негативността не и на моето работно място. Доверие, сътрудничество и откровенност ни носи всяко взаимодействие в екипа. Не вярвам, че по-скоро ще получа повече информация по неформален път, отколкото по формалните канали. Очаквам, че в бъдеще членове на екипа ще кажат само добри неща за мен, когато аз не съм около тях. Не мисля, че моите колеги са по-склонни да ми забиват нож в гърба, отколкото да го пазят. Усещам, че успеха на екипа е по-важен от моя личен успех. Всеки знае моите приоритети. Хората работят тук само заради парите. Просто не е истина. Заедно всички постигаме повече. Осъзнавам с изненада, че мога да направя промяна. Хората, с които работя, ги е грижа за моя успех и щастие. Отказвам да повярвам, че и не мога да приема, че аз съм член на неефективен екип.